Здравейте, скъпи приятели! Намираме се в Delta Planet Mall, където при един мой стар съученик видях папагали и много ми се сториха интересни, защото за България като цяло са рядкост. Това е Ара, у нея там са Лори и... Не можах да разбера как. Кайка. Кайка, да. Ами много интересни птици, които говорят, обаче ме предупреди момчето, че са леко опасни. Могат да направят бела, да на нападнат. Оп! Наистина... А, предупреждава. А този защо е така по-пухкав? А, сменят си пирошината. А мъжки, женски има ли? Мъжки, женски. Доколкото разбрах, издават не само звуци, а и говорят на български, нали? На български език. Хубави птици, приятели. И вижте как се стоят двойки и не летят. Може да забележите, тук няма... няма вуалера или не са заградени по никакъв начин. Просто... Ето, каза нещо. Мисля, че на испански разбрах май, че говорят. Стоят абсолютно като изкуствени птички, а са живи. Много интересно. Много интересно. Аз много обичам птичките. На времето съм гледал и папагалчета, но основно жълти канари, мъжки, които пееха страхотно. И всеки има малко или много различна песен, да ви кажа. Папагалите обаче са много особени. Те так гледат с... обръщат ми гръб. Много странно. Притесняват се. Защо ми обърнаха гръб? Нещо казват, но не чувам. Любопитен е. Много е любопитен. Само да кажа, момчето долу си сложил покривки за еднократна употреба. Ага, каза нещо. Пип-пип. Много красиви. Ето ги тези двата как стоят като... Оп! Ау! Качи се на мен! Качиха се на мен, приятели. Много странно. Кой ще прави сега? Ще ги сложа пак. Извинявам се много. Не знам какво стана, обаче... Пак се качи на мене единия папагал. Приятели, свършвам с снимането на папагалите, защото, както се вижда, папагала е отново при мен. Така че явно е много любопитен, но нещо му хареса. голям майтап. Много. Трябва начин да си по-надалеч, за да не ги предизвикваме. Папагалите са много любопитни птички и живеят обикновено по няколко. Когато папагал остане сам и не се занимава човек с него, папагала почва да се разболява от самотата и доколкото знам, заболява от някаква болест като лудост и не са нормални. И не се препоръчва да се изоставя птицата. Тя е социална птица, има нужда от гледане, от говорене, от обръщане на внимание. Както виждате, качи се върху мене и даже видя какво има в ухото ми. Това е, приятели,
едно малко отклонение тук от Делта Планет Мова, където исках да ви покажа тези красиви папагали. Дано да съм ви да съм ви създал малко хубаво настроение. Аз се почувствах много добре, като ме кацнаха птичките. Не ме нападнаха, просто бяха любопитни. И така, приятели, довиждане и до нови срещи. Който иска, може да се абонира за канала на Бати Сашо и да ме последва в Инстаграм. Всичко хубаво и до нови срещи. Чао!